Давам думата на Пламен Жеков, ръководител на отдел връзки с обществеността. Връзките се осъществяват чрез социални бутони, анкета, форма за обратна връзка и Facebook фен-кутия. Facebook фен-кутия. Удобен и бърз достъп до Facebook страницата на проекта. В настоящ момент 26 потребители харесват страницата на Малък Бацар. Призоваваме присъстващите да се присъединят към групата на приятели на Facebook страницата на проекта. Това е самата Facebook страница. Можете да я разгледате и да ни харесате, ако желаете. Социални бутони. Разположени са в долната част на страничната лента. Осигуряват бърз достъп до Twitter, Google и Facebook. Анкета. Анкетата съдържа въпрос. Доволни ли сте от участието в проекта? Предполагаеми отговори. Да, в известна степен, колебае се, не съвсем и не. Включете се и вие в анкетата. Сега ще ви демонстрираме как в реално време можем да гласуваме. Избираме отговор